Здравейте, пичове! Сега ще ви покажем как можеш да извадиш по най-лесния начин семките от една тиква австрийска от област Щайрмарк. Режеш така, тук е едно кръгче, малко по-навътре, както виждате. И се разделя на половина. И, нали, виждате семките вътре. Те се вадат с това... Те се вадат така, по най-лесния начин. Изрязваш и после с една лъжица ги вадиш. И най-добре да ги сложиш в една чиния. Да знаете, от началото са някакви, не знам как да ги опиша, много мазни. Да, те имат масло. Те имат в тях масло. И то може да се извади по някакъв начин. Но сега няма да ви покажем как се вади това масло. Сега ще ви покажем само как се сушат семките. Те се сушат и после се ядат. И да знаете, че те са много здравословни. Да, много. Имат много витамини и такива неща вътре в тях. И може да се ядат и когато не са сушени, защото и тогава са много полезни. И нали, сега ви показахме как се сушат и ви показахме как се вадат и за днеска ще ви кажем чао.